Подписвайки с Жозе Мауриньо през лятото на 2021 година, Рома назначи 9-ти треньор в рамките на само 10 години. През цялото това време в клуба цареше хаос, както на управленско ниво, така и в чисто футболно отношение. Като може би най-яркият пример за всички бе начина, по който Лучано Спалети накара великия Франческо Тоти да прекрати своята кариера. И още в първия си сезон начело, въпреки някои проблеми и с помощта на новите собственици на клуба от фамилия Фридкин, португалският специалист успя да изведе Рома до първи голям международен трофей в историята на джало росите. И само 2 месеца и половина по-късно, именно в момента, след страхотна селекция, мнозина вече гледат на Рома дори като претендент за скудетото. В този епизод ще ви кажа моето мнение, дали е реалистично да считаме, че Рома може наистина да се бори за първата позиция, дали в състава Мауриньо разполага с всичко нужно, за да води битка за титлата. Именно ще направим детайлен анализ на футболистите, с които той разполага в момента, какви могат да бъдат привлечени, изобщо как ще изглежда състава на вълците през новия сезон. Останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. При това супер вълнуващо трансферно лято на Рома, което между другото продължава и в момента, няма как да не ви поговоря и за вълците. Но както винаги, защото такава е идеята на нашия канал Board the Game, ще го направя от различна гледна точка, като ще ви покажа в самото начало детайлите, поне за мен най-важните от сезон 21-22 за джалоросите. Тъй като за всички хора общата картина показва трофей в Лига на конференциите, първи голям международен такъв в историята на Рома, не я броя онази купа на панаирните градове, тя не е официален турнир под егидата на УЕФА, така че Лига на конференциите, макар и третия сега по ранг европейски клубен турнир, е страхотно постижение за Рома. 3-0 на Лацио в дербито, може би някои хора дори ще поставят този резултат на трофей от Лига на конференциите в кръга на шегата и 6-то място в серия. Това е общата картина за всички. Всеки е наясно с тези неща. Но е важно да обърне внимание на по-специфичните неща около Рома. И го прави дори леко разгневен, защото именно след трофея и най-вече след привличането на Пауло Дибала, изведнъж, не говоря само за България, но по целия свят се навъдиха един куп специалисти на тема Рома. Започнаха да се пишат анализи, да се спекулира с това, че Рома започва да гради състав за скудетото и така нататък. Тоест, много хора излязоха на свето, сякаш те са най-големите специалисти на тема Рома и най-вече тезата, която се поддържа от доста хора, е, че Мауриньо, откакто начало на Рома, няма никакви проблеми, всичко е цветя и рози, той печели европейски трофей, бие Лацио 3-0, сега стяга отбор, с който да атакува титлата, каквато Рома няма от над 20 години, от 2001, ако не ме лъже паметта, и има само 3 в своята история. Тоест, много гръмко се гледа на нещата. Докато всъщност те не са точно такива. Това не е абсолютната истина. Защото тук съм си написал. През миналия сезон Мауриньо имаше 2 проблемни периода, но първия беше най-важният. Той беше в средата на сезона. Не може да се казва, че той не е имал своите моменти на криза. Защото в средата на миналия сезон може да отворите и чисто като резултати да видите, че резултатите не бяха достатъчно добри. Имаше серия от слаби такива. Играта не беше нищо впечатляващо. В отбора нямаше никакво настроение. И в този момент се появиха и доста спекулации в някои италиански медии. Не можем да говорим за сериозни информации, но спекулации, че дори може да се стигне до раздяла между Рома и Жозе Мауриньо. Но точно тогава Жозе Мауриньо показа, че е опитен, успя да го преодолее, започнаха се записват добри резултати. Най-вече първото, което направи, бе да подобри играта в защита. С по-малко допуснати голове Рома имаше потенциала да вкарва и го направи. И след като и резултатите се засилиха и Рома тръгна нагоре, както в Лига на конференциите, в елиминациите, така и в серия, бяха спечелени играчите от него, след това и тифозите, които видяха реакцията на футболистите и оттам насетне тези 3 звена направиха такава сплав, такова ядро, станаха неразривни до края на сезона и това е основата за силното представяне на Рома. Написал съм си обаче и краят на сезона, докато си списвах тук първата част на дъската, се сетих, че в края на сезона, ако погледнете резултатите в серия, Рома там също не впечатляваше. И до последния кръг, вероятно помните, не се знаеше дали Рома ще си осигури европейско място чрез класирането на серия. А ако това не се беше случило, тогава вече напрежението в финала за Лига на конференциите ставаше напълно различно. И въпреки това Мауриньо се справи и в този момент. Рома завърши на 6-то място и след това вече игра по-освободено в финала и успя да го спечели по неговия начин с 1-0. Също съм написал, че с пристигането си още дори в първите месеци Мауриньо е ясно даде увереност на футболисти, защото точно на играчите на Рома такава им липсваше много в последните години под ръководството на доста наставници. И тази увереност, самочувствието е логично, че доведе до непримиримост най-вече в мачовете, в които за Рома нещата не се развиват добре. В предишни сезони мач, ако тръгне криво, Рома не ги търси после да обръщат и да правят някакви чудеса. Докато сега тази непримиримост се трансформира в доста късни голове и Рома беше конкурентно способен до край. Прекрасно физически подготвен, между другото.
Трето най-важно нещо за мен, че точно когато Рома бе в подем, излизайки от зимата, Мауриньо и ръководството синхронизираха отлично действията си, защото ръководството веднага асимилира подобрението и особено в края на сезона за последните домакинства ви припомням, че Олимпико беше пълен до крайен предел, бяха намалени цените на билетите, младежи бяха пускани буквално символично, т.е. Рома се възползва от от това подобрено представяне, събра феновете, те повярваха изключително много на Мауриньо и отбора и така създаде една неповторима атмосфера. Честно ви кажа, като се сещам, дори гледайки по телевизията само каква е атмосферата на Олимпико за домакинските мачове на Рома, когато стадион е пълен, наистина на човек да му настръхне козината, както се казва. Четвърта точка. Мауриньо се взе много сериозно с проекта и показа, че не е на разходка в вечния град Рим. И тук съм си направил стрелката към Олимпико, защото именно в тези последни мачове, казвал съм го и друг път, но може би някой не са го разбрали. На последните мачове Мауриньо излизаше 10 минути преди самото им начало, а не заедно с отбора, за да попие от тази атмосфера, защото на Олимпико се гаси осветлението, телефоните са светнати, всички пет химна на Рома, Мауриньо излизаше и гледаше по 5-6 минути всичко, което се случва по трибуни. Това показва колко ангажиран бе той с Рома и продължава да бъде. И последно, но не на последно място като важност. Смелостта в използването на младите таланти. Дори в трудни мачове в началото на сезона, когато Рома не играеше добре, Мауриньо правеше някакви супер странни смени за всички, ни сигурен съм. Вадеше някой от звездите на отбора, вкарваше Феликса Фенагиан, никой едва ли не го познаваше, освен големите фенове на Рома. Никола Залевски стана от млад талант основен играч в края на сезона в рамките на 7-8 месеца. Бове и има още момчета, чието имена могат да изброя, но особено Залевски и Феликса Фенагиан са най-ярките примери, че Мауриньо действаше много смело с младите момчета и сега те вече се превръщат в доста солидни фигури. Може би Феликс Фенагиан няма да остане за този сезон, но това показва, че Мауриньо не се страхуваше да прави рокади, да прави промени, продължава сега да ги прави с помощта на ръководството, но вече, разбира се, има и подкрепата на постигнатото през миналия сезон. И така стигаме до гръмката селекция. В началото на лятото, веднага след края на миналия сезон, когато Неманя Матич беше привлечен като свободен агент, а пък Зеки Челик, един качествен десен защитник, бе закупен срещу само 7 милиона евро от Лил. Говорим за турския национал, купен за 7 милиона. В наши дни в футбола това звучи, сякаш си взел някого за жълти стотинки, а наистина става дума за добър играч. Тогава постъпките на Рома в селекционно отношение изглеждаха окей, но нищо гръмко. И разбира се, всичко се промени, когато Павло Дибала се оказа в състава на Джалдо Росси, привлечен като свободен агент, една от суперзвездите на серия в последното десетилетие, човек към когото сигурно си имало много други оферти, избра именно вълците. И много хора се питат, как така точно отиде в Рома? Ясно е, обяснява се с Жозе Мауриньо от една страна, но като цяло трябва да кажем, че не само Мауриньо, но и ръководството на Рома имаше страхотен личен подход, не само към Дибала, но към всички играчи, които привлича, но най-вече към него. Много проведени срещи, ухажване, убеждаване, че проектът ще се развива, че Рома ще бъде сериозен отбор. И когато Дибала бъде привлечен, нали се сеща, ако например сте Николо Дзаньоло, колкото и на моменти да показва, че в главата бръмбарите му играят хоро на моменти, все пак Дзаньоло веднага вероятно си е казал, ей, идва Дибала, дали не си заслужава да остана. За момента знаем, че Дзаньоло остава, но до края на трансферния период не може да се каже категорично. Но повечето основни играчи остават в Рома, което за мен също е изключително важно. Така че след като Дибала беше привлечен, вече и много други футболисти са погледнали различно на варианта да се присъединят към Рома. Така че надали Вайналдум се е колебал много, когато е имал възможността да премине под наем при Джао Росите и все пак да играе повече, отколкото в Пари Сен Жермен. Да не забравяме и резервния вратар Миле Свилър, който ще бъде втора опция след Руй Патрисио. Той също бе взет като свободен агент. Така Рома похарчи само 7 милиона евро за селекция до момента. Ясно, че са дарени доста пари на Дибала и Матич при подписване на техните договори, но тези пари никога не влизат официално в онези, които смятаме като дадени за селекция, за привличане на футболисти. Докато при напускащите, Мауриньо се лиши от доста играчи, включително такива, които ги бяха под наем през миналата година в отбора. Серджо Оливера се върна към Порто, Енсли Мейтланд Найлс си отиде в Арсенал, Гонсало Виарин, Хитариан си тръгнаха като свободни агенти, Верату отиде в Олимпик Марсилия, за да си дружи там с бившите си съотборници в Рома, Пао Лопес и Юндер. За тези двамата през това лято беше платена трансферна сума, до сега играеха под наем в Олимпик Марсилия, пък за Верату бяха дарени 11 милиона. И така някъде тихо мълком излиза, че Рома е получил над 41 милиона евро от продажби от футболисти, които са си тръгнали, за които е получена трансферна сума, за които са направени плащания сега, макар и миналия сезон да са били под наем. И виждате, това е разлика от над 30 милиона, които Рома е получил и сигурно си ги е разпределил именно между тези футболисти, привлечени като свободни агенти. И тепърва се очакват нови играчи, а кои могат да бъдат те, ще разберем сега, когато разгледаме състава.
обширно обяснение за това защо Дибала заигра в Рома, а не в някои от останалите италиански грандове, с изключение на Ювентус, разбира се, който напусна, може да намерите на комюнити страницата на канала Board the Game в YouTube. А пък ще сме много благодарни, ако открите и бутона Subscribe и кликнете върху него, така ще ни помогнете да се приближим към изпълнение на настоящата си цел от 4000 абонати. Продължаваме хем с селекцията, хем вече с състава на Рома, защото Ерик Баи, Дан Аксел Загаду са имена, с които се спекулира вече буквално 1-2 месеца, че ще се присъединят към вълците и ще направят селекцията им още по-впечатляваща. Ще говорим за двама защитници. А много е важно Рома да привлече такъв, ако ще използва Жозе Мориньо през новия сезон схема с трима централни бранители. Защото виждате и в момента, реално той има 4 такива. Когато говорим за 3 позиции, 4 човека в дългосрочен план през целия сезон, надали ще му стигнат, както се казва, поне един в даден момент ще се контузи. И от тях, за съжаление, Крис Молинг изглежда като единствения надежден, единствения постоянен. Има и Баниес в своя ляво, който на моменти може да бъде страхотен, а пък в други мачове да бъде тотална катастрофа. Също важи и за Джанлука Манчини. Има и Мараш Кумбула като опция. Но тук не случайно съм написал Шахтьор в червено и съм оградил в кутийка с въпросителен знак, защото в последната контрола Маурино сякаш използва четворка в защита и това поне аз го разбирам като някакъв сигнал. Ако той е наясно, че няма да дойде нито един от тези двамата, няма да привлече нов централен бранител и има 4 плюс Брайан Кристанте, да не го забравяме, той също може да играе като защитник, който е правил вече доста пъти, особено в такава постройка, то ако приемем, че това са 5 човека, защото пък в халфовата линия Рома вероятно може да се реши от Кристанте на моменти, то тогава 5 човека за 2 позиции или 4 за 2 позиции, когато говорим за дефанзивна четворка, двама централни, някакси вече звучи доста по-добре. Така че те първо ще видим, може би пък Маурини опитва различни постройки, за да има вариативност в развитие на сезона, но за това към края на видеото ще ви кажа няколко коментарни изречения. Така че за момента прави впечатление, че ако Рома ще играе с трима, трябват повече хора. И сега веднага ви давам отговори на въпроса, достатъчно стабилна ли е защитата на Рома? Ами окей е за мен, но вече ако въпрос е поставен така, достатъчно стабилна ли е за да Скудето, не само битка за Скудето, но за Скудето, аз отговарям надали. Моят отговор е не. Не и точно тази защита, в която извън Смолинг всеки от останалите трима към момента са си треперуги, да ги кажем, и са хора, които всеки един момент могат да оплескат нещата. Така че за мен Рома в халфовата линия, в нападение, ще видим след секунди, има страхотни футболисти. Те могат да правят магии, вълшебства, чудеса, но когато защитата не ти е достатъчно здрава, достатъчно солидна, не можеш да разчиташ на надежността и в дългосрочен план, има много мачове, 38 кръга в един шампионат, тогава много трудно може да си мечтаеш за Скудетото, но все пак да видим. Изобщо не казвам, че моето мнение е най-правилно, но ми се струва, че Рома ще бъде в топ 4, но трудно може да води битка за първата позиция. Полузащитата на Рома всичко изглежда прекрасно. Явно Жозе Мориньо мисли по същия начин, защото е готов да пусне капитана на примаверата на вълците Трипи под наем и да не разчита на него през сезона, въпреки че така ще му останат Вайналдо, Матич, Кристанте, евентуално Пелегрини, ако бъде използван в тази двойка, а не в предни позиции. Нали сещате, че няма как да съм чел толкова много, че да знам неща и от примаверата на Рома, затова благодаря много в този момент на колегата от BTV Виталио Людмилов. Считам, че той е един от най-добре запознати, един от най-големите тифози на Рома в България, така че той ми помогна страшно много, за да ви говоря тези неща. Огромно благодаря. Наистина, Трипи по принцип, той самия ми каза, че с качествата на Кристанте може да играе като централен бранител, но за момента изгледа, че ще бъде преотстъпен. Вайналдум би трябвало да бъде титуляр отляво или отдясно, ще видим, но двойката Матич Вайналдум изглежда доста добра, защото Вайналдум може да бъде полезен в двете основни фази на играта, и в защита, и в нападение между двете наказателни полета, дори да вкарва голове, има страхотни офанзивни качества, а пък Матич би трябвало да е човека, който по-често ще подсигурява. Още повече знаем, че Манчини отдясно, дано не бутна дъската, знаем, че Манчини отдясно често се включва в нападение, още от сега го казвам, и тогава оставя само двама централни бранители в средата на терена, когато Рома се изнася в половината на съперника, тогава Матич ще бъде много полезен, за да може да подсигурява, защото все пак той не е футболист, който да, има отбелязани голове, но не се слави с страхотни офанзивни качества. Кристанте продължава да си бъде уязвимо звено и когато е на терена, сигурен съм, че много фенове на Рома не са особено спокойни и вече по крилата положението е лудница човек, както биха казали на някои места в България. Отляво Лео Спинацола, който е възстановен от контузия, направи завръщане още в края на миналия сезон, сега направи чудесна подготовка, би трябвало да е страхотно подготвен физически и да лети по фланга. Там е Никола Залевски, който се превърна не просто в адекватен негов заместник, а в титуляр. Той измести именно Матиас Виня, а миналото лято Виня беше привлечен от Южна Америка с целта да бъде титуляр именно отляво, след като Мауриньо знаеше за контузията на Спинацола на Евро
2020, но към момента Виня остава в отбора, уж беше заложен на дуспата да го ритнат да си ходи, но Виня остава. Затова съм го написал, направих и лека корекция, написал съм го и на тази позиция. Не е невъзможно той да играе като ляво стоящ централен бранител и на моменти вместо Манчини, пък от тази страна той да дублира и да се включва в предни позиции, Рома да играе доста опасно по левия фланг. Вдясно две коренно различни опции. Рик Карсдорп, който не е много стабилен в защита, но пък е супер полезен в нападение, и Зеки Челик, при него обратното. Той е по-скоро дефанзивен, отколкото е атакуващ крайен бранител. Така че Маурино ще има опции. Когато му трябва повече защита, вкарва турски национал, когато му е нужна повече атака, разчита на Карсдорп. В халфата линия Маурино трудно може наистина да се оплаче, а има и те първа хора, които могат да дойдат, но нека да погледнем все пак и атакуващото звено и покрай него пак ще стане дума за халфовата линия. Поне за мен вариантите в нападение за Рома са много. Аз съм направил постройката 3-4-2-1 с, разбира се, любимата позиция на Пабло Дибала да играе център дясно, както се казва, да поема топката в дясно, да влиза навътре на моменти, да бъде втори централен нападател. Съвсем спокойно Пелегрини може да изостава, Ебрахам да се изнася някъде към крилото, Дибала да влиза вблизо до него. Дори в движение, дори така да започне един матч Рома, в движение много лесно могат да се променят формациите в предни позиции на тези тримата. Изобщо не е изключено Дибала да играе също зад двама нападатели, ако Пелегрини пък, например, се върне и играе тук за сметка на Матич или Вайналдум, в зависимост. Просто сега си мисля, че Маурино разполага с толкова разнородни играчи в средата на терена и в нападение, особено в центъра, че зависи какво му трябва. Както ви казах и за крилата, ако му трябва атака, има кой да пусне. Ако му трябва защита, също може да направи някаква смяна за подсигуряване. Така че ако това е офанзивния вариант, ако Пелегрини бъде върнат в тази двойка, където е играл дълго време, Дибала може да играе за двама централни нападатели. Защо двама централни? Защото аз Белоти дори съм си го написал в цвета на останалите футболисти на Рома, защото изглежда въпрос на времето е да бъде потвърден като ново попълнение, също като свободен агент, и вече много се говори, виждам и сред феновете на Джао Ройсте, за двойката. Там е Ебрахам Белоти, висок, нисък, Белоти напорист. Там е Ебрахам, хем висок, хем елегантен. Изобщо могат да си паснат двамата отлично с Дибала зад тях като централен атакуващ полузащитник. Към момента Шумородов все още е в състава, работи се за негово преотстъпване или за негова продажба, и всъщност се счита, че Белоти ще бъде потвърден като ново попълнение, когато Шумородов също официално приключи с Рома, поне за този сезон. Иначе от тази страна, освен Пелегрини, да не забравяме Бове, както и Ел Шарави, който все още в отбора, и доколкото разбрах, пак с вътрешна информация, изглежда в много добро физическо състояние и през миналия сезон вкара няколко попадения като резерва, изобщо на смяна може да бъде доста полезен. Освен Дибала, да не забравяме, че тук имаме Дзаньоло и да не го слагаме пейка. Да, явно Маурино го прави често това с Дзаньоло, да го оставя сред резервите, но когато той играе в нападение, Дзаньоло има всякакви опции. Отляво, отдясно, дори и той може да играе в двойка нападатели. Така че Маурино може да избира много неща. Добавил съм и Феликс Афенагиан, но и за него информациите са, че по-скоро ще бъде преотстъпен, защото ако и Белоти бъде привлечен, ако бъде привлечен и Фартези, вече него съм го написал в зелено, тогава за Феликс трудно ще има място. Но Давиде Фартези, ви припомням, че юноша на Рома направи страхотно впечатление с Сасуоло в последните два сезона. За момента няма официална информация колко близо е трансфера, дали изобщо ще се случи, но е факт, че Рома има интерес да си върне бившия футболист, а Фартези би трябвало да се впише именно на една от тези две позиции в офанзивното трио, а пък и на момент, и ако Рома трябва да изглежда още по-офанзивно, също може да се върне в средата на терена. Така че, поглеждайки състава, много опции, както за размяна на позициите, така за различна постройка, особено ако Рома не привлече повече защитници. Може Маурино да играе с друга формация, но хайде, всичко това оставам за последните две минути коментарни изречения. Само с още едно-две нови попълнения, с които селекцията да бъде попълнена и вече да има перфектен баланс състава, буквално да се получат две 11-торки, Жозе Маурино вече може да има и тази не чисто тактическа, но вариативност най-вече като схема на игра. Да, може в по-голям част от сезона отново да използва такава 3-4-3 или както искате там я наричайте 2-1-1-2 и така нататък, но в дадени моменти, в дадени мачове, когато му е нужно, може да преминава към 4-1 в отбрана и така нататък. Особено ако и Фартези дойде, мисля си, че някакси 4-2-3-1 или 4-3-3 с Пелегрини като централен полузащитник именно на тази позиция, някакси това повече ще пасва на Рома, защото сега пък да държиш Дзаньоло постоянно пейка, през това време да разчиташ на Дибала, там и Ебрахам и Белоти, пък и наистина Пелегрини трябва да включиш някъде, Дзаньоло ще се нервира бързо, знаем го колко лесно се пали и зимата отново ще иска да си ходи, ако изобщо остане. Отново казвам, към момента за интерес на Юве вече не се говори, но пък се говори, че Тотнъм продължава да опитва почвата и да търси начини, по които може да го привлече, разбира се, главно действащо лице за тази операция
Антонио Конте. Някои хора биха казали, и аз съм от тях, че това са много нови играчи, ако дойдат и още, има и доста напуснали, винаги тях също трябва да ги борим като промяна, дори да не са имали супер роля в състава през миналия сезон. Дали риска не е прекалено голям, ще могат ли тези момчета да се сработят толкова бързо? Да, иначе виждате тук написано на дъската или на хартия, всичко изглежда супер, но вече реално как ще си паснат? Дали Рома бързо ще заиграе стила, който иска да вижда Мауриньо, е отделен въпрос. И като става дума за стила, да, Мауриньо продължава да прави така, че Рома да изглежда атакуващо. Ще кажете, е, ти си луд, какви са тия неща, не си ли гледал финала Лига на конференция? Гледах, че и коментирах дори и знам какво направи Мауриньо, но това беше в рамките на един матч. Но забележете, като имаме предвид активната игра на така наречените уинг-бекове, халф-бекове или ако искате крила, го кажете, които имат огромна свобода на действие отдясно, като имаме предвид включването на един от тримата централни защитници винаги, дублирайки по фланга. Като имаме предвид, че тези тримата винаги играят вътре много близо един до друг. Ако Пелегрини е част от двойките централни полузащитници, тогава Рома наистина изглежда изключително офанзивно. И това е състав, предвид какви са дупките в отбрана, който изглежда направен така, че да атакува, да преоставя зрелище, дори на моменти с по-директен, по-скоростен футбол. И последният въпрос, който си задавам аз, е дали Рома ще може, когато има съперници срещу себе си, които се отбраняват в своята половина, да ги натиска с постепенно разиграване на топката, създава положение. Защото знаем, че Рома на Мауриньо, пък и Рома преди това, дори връщайки се чак до Руди Гарсия, Фонсека, Ди Франческо и така нататък, Рома отбор, който страхотно може да контратакува и така може да създава много положение, да вкарва доста голове. Въпрос е при постепенната игра, дали тази схема ще бъде достатъчно ефективна, дали така ще се разбиват здравите отбрани. Въпроси, на които те първо предстои да разберем отговори. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да цъкнете палеца нагоре, да го коментирате, задължително ни споделете вашето мнение за Рома, какво очаквате, впечатлени ли сте от селекцията, ще успее ли Дибала, каквото искате, споделете го в коментарите, ще го прочетем с интерес. Споделяйте видеото и станете наши абонати, ако все още не сте такива и ако прецените, че си заслужава. До нови срещи на Борда Гейм.